Добро утро! Днес времето е много приятно. Мария става рано сутрин. Тя отваря прозореца и гледа навън. Навън има слънце и тих вятър. Мария решава да се разходи в парка. Тя облича удобно яке. Взима малка чанта. След това излиза от дома си. По улицата има много хора. Някои хора отиват на работа. Други пият кафе в малки кафенета. Мария минава покрай цветарски магазин. Пред магазина има красиви цветя. Тя спира за момент и се усмихва. След няколко минути Мария стига до парка. В парка пеят птици. Децата играят близо до фонтан. Един мъж кара колело. Млада жена чете книга на пейка. Мария сяда под едно дърво. Тя слуша звуците на природата. Всичко е спокойно и приятно. След малко Мария става и тръгва към дома. Тя е щастлива и спокойна. Това е нейното любимо време от деня.